Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен, напълно обзаведен двустаен апартамент с камина, който се намира в идеалния център на град Банско. Буквално на 5 минутки пешком от пешеходната зона на града. Това е холът, но преди това ще покажа антрето. От тук се влиза. Това е антрето и където е банята разположена. В самата баня преди нея е разположена, имаме тук перално помещение с пералня, мивка и отделен бойлер. Партидите са индивидуални, токът е битов. Ще покажем банята, така не че сме влезнали тук. Тя е с душ кабина. Обикновена баня, много чиста, много добре поддържан апартамент. Страхотно обзаведен, сега ще го покажем и него. Това е пералнята с бойлера. От антрето директно се влиза в холът. Виждате колко е слънчев, хубав този апартамент. Ще го покажем ето така. Имаме голяма кухня, напълно оборудвана. Има си всичко. Имаме маса за 4. Точно сега грее слънце. Апартаментът е всъщност с южно изложение, така че почти през целия ден ще грее слънце в него. Сега ще покажем и камината. Тя е напълно действаща, луксозна камина. Тук имаме и отопление, само да покажа, с радиатори. Тоест към камината има вързана водна риза. Ето това е пулта за управление. Показвам го по-отблизо. И с самата камина може да се отоплява целият апартамент. Виждате го? С луксозни рафтове. Аз ще покажа стаята от тази страна. Доста хубав просторен хол. Има големи дивани, които при нужда могат да се заменят и холът ще стане още по-просторен. Сега ще покажем и балкона. Той е слънчев, южен, много светъл. Имаме маса за 4 тук. Могат да се разположат. И от тук се вижда западния дял и част от южния дял на Пирин планина. Това е пътят, улицата, на която е разположен комплекса. Това пред нас е Лъки Банско за ориентир, т.е. около 5 минутки се намираме от самия център на града. Самата пешеходна зона. Сега ще покажем хола още веднъж. Се види и ще отидем в спалнята. Тя също е уникална, много добре е разработена, много добре е обзаведена. Показвам диваните да се видят и холната масичка. Ето така. Ще покажа и камината отблизо. Както казах, тя е вързана с водна риза и отоплява целият апартамент през зимата. От антрето се влиза в друго антре, коридорче, където има разположен много голям гардероб с плъзгащи се врати. Ето така ще го покажем и него, от който вече се влиза отделно в самата спалня. Тя е широка, просторна, също е южна, много светла, много хубава. Виждате колко е приятна, просторна. Спалня с голям гардероб, сега ще го покажем. Това е тоалетката. Тук дори имаме прозорец, който гледа и на запад. От спалнята също се излиза на балкона. Ще покажем от тази страна. Имаме голямо двойно легло. Както виждате, има радиатори във всички стаи, които се отопляват с камината на водна риза. Ето това е гардеробът. Може да се направи и по-голям при желание. Виждате колко е голяма, просторна спалнята и светла. За повече информация ще оставя моите данни на линка към това видео. Отново показвам коридорчето, антрето, също нас банята да се ориентирате с отделното помещение за пералня и страхотният хол. Ето показваме го още веднъж.